Нашият лауреат в номинация Поезия и кино е нашата народния, който е родоначалник на кинофестивала на съвременното българско кино в Украина. Кинорежисьор и продуцент. Внимание на екрана! И се чувствам като мост между България и Украина. Споделя преди няколко години в едно от своите интервюта българският режисер и продуцент Васил Барков. И това е истина. И с всяка следваща година този мост става все по-траен и необходим. Той свързва най-красивата улица в неговото родно село Суворово и бащината му къща, в която денонощно очаква гости неговата добра, внимателна и чувствена майка Мария Василевна. В тази къща той получава първите уроци на живота. Тоби же на каникул, също време той искаше да работи. Да работи. Зимни каникули той е на фирмата работи. Той не съчетаваше с нищо. Сходно да работиш. Лято време също те водиш и там подрабатваш и чисто време в те. Той е бедел в бившото стана бих баща. Всичко съм си отиде в България, той тук се изпечели и рубли, че ми отиде в България. Тук той проявява своята неординарност и особеност. Посочва, как му имаше тега до импровизация, 6-7 клас, тогава се кидох като локарни на самото доверието. И зие се тупава, си украси косите. И именно тук той не престава да мечтае за далечни хоризонти, където потъваше другата част на моста, по онова време още толкова иллюзорен. Почему вы решили стать режиссером? Так любить кино, как вы любите его сейчас? Это трудно объяснимо. Это, наверное, все из детства, это все из снов, из книг, из мечтаний, из, может быть, из первой любви. Далечните горизонты от неговите сънища се превръщат в реалии, когато той през 1992 година заминава за България и след 6 години завършва Националната киноакадемия в град София. От сега нататък моста между неговата родина Украина и прародината България, който той визуализира в своето съзнание, започва да придобива реални очертания. И той отново го връща в неговата родна къща, където той снима своя първи филм «Бесарабия. Моя любов», който получава много награди, в това число и международни. Моята родна Бесарабия. Не съм се прибирал тук от години. Сега, когато пътувам към дома, разбирам колко ми е лицало моето семейство. Бесарабия, това е една земя, на която винаги се стремили хора и отивали там, които се стремили към свобода. С нетърпение очаквам да видя майка ми, твърде рано останала вдовица. Брат ми, когато не съм виждал, откакто замина на война в Афганистан. Дядо ми Тодор и неговия брат, дядо Петър, които 30 години са скарани и не си говорят. Нашето село се називало първия път Шики Ермити Тай. Да. И се начинало селото. 10 години, може да има. От Шики Ермити Тай страна на румънти речени Карло Анатолия. Седми пък страна Лебзели Михай, но до руските Суворовата една. Сама на румъните, руски се вигна, до румънти. Лебзели Михай, се вигна румъните, но пак руските, пак Суворов. И не днешния ден, са нас 200 години, не днешния ден е нашето се го съхранява. И на това аз нямам да изнадявам. И моето дете също е живъди, да го възпитвам преди, да бъдем българи, да се срещнем, да започитам и тези българи, и бесарабски народи, да, с нашата историческа родина, България, тези историческа родина. Ние сме всички от нас.
Просто времето и съдбата напръсна. Дето да не живееш в Америка, Бразилия, тук или на Украината, в Бесарабия, да бъдем българи. На същото време. На здраве. Днес Васил Варков е автор на около 10 филма, а като режисер, сценарист и продуцент работи върху 20 филмови творения, нито едно от които не остават без награди и висока оценка на зрителите. Част от тези филми са за съдбите и делата на българите от Украина – Мишо Хаджийски и Кръстю Раковски. Меня волнует тема человека в трудные минуты своей жизни. Меня волнует философское послание каждого из произведений. Мне неинтересно вот слезы, мелодрама, вот такое легкое кино. Мозг, който той гради с труд, упоритост и голяма настойчивост, започва да открива нови хоризонти в светогледа на много други хора. Когато през 2011 година той съвместно с Асоциацията на българите в Украина организира първият фестивал на съвременното българско кино в Одеса. А тази година, ярко и тържествено, с подкрепата вече и на Одеската киностудия, беше организиран вече четвъртият кинофестивал. Васко Барков е известен и като режисьор, и като продуцент. И неговите филми са финансирани и подкрепени както от Българската национална телевизия, така и от Националния филмов център на Република България. Като човек аз го познавам, и не само аз, като изключително толерантен и услужлив както към приятелите си, така и към своите колеги. През 2014 година Васил Барков организира София седмица на украинското кино в България, което никой до сега не се осмелявал да направи. Така радвайки своите близки хора, които още повече се обединяват около творчеството на техния известен роднина и се гордеят с неговите победи. Вярно да разпитвам и това ми е драго за моя брат, че той е останал на такива. Но на такова положение се дигна. А също и подарявайки много емоционални мигове на хиляди зрители, които търсят в неговите филми утешение и дори смисъла на живота, продължава да работи, да разбулва тайните на историята и да гради нови стъпала на моста между българите от различни страни, който е мисията на неговия живот. Съм свидетел на неговите непрестанни и героични усилия да подпомага, да издига на пиедестал българщината в Украина. Той направи по тази тема много незабравими документални и игрални филми. Той е един невероятен колега, приятел и много се радвам, че той прое по този труден, но важен път за всички нас. В момента Васил Барков е член и председател на Международния кинофестивал на журита и член на Комисия по култура към Софийската столична община. А днес той е в Одеса не само на гости, той е в апогея на своя творчески полет. Съвместно с Одеската киностудия работи върху новият филм «Гешер», за който скоро ще научи целият свят и който ще му донесе голямо признание и награди. Тези награди, които той заслужава, а ние, вървейки по изградение от него вълнуващо красив мост между Украина и България, искрено ще се радваме на тях.
гордост може да каже, че има един достоен свой син. Да пожелаем на Васил Барков да постигне върховете на кино изкуство. Уважаеми ваше предстоятелство, уважаеми сънародници, уважаеми приятели, уважаеми ръководството на Асоциация България в Украина. Изключително съм поласкан от тази голяма зелена награда. Но, както казваше моя учител в киното, Владислав Хенов, човек добре да живее, пак устарява. Своите непълно 19 години аз заминах за България да следвам кинорежисура в Национална академия за театрално и филмово изкуство. Благодарен съм на моята историческа родина България, че ми даде тази възможност да завърша кинорежисура и да посвятя живота на своето любимо дело – киното, съдното изкуство. Моя живот е така. Жизненият път премина в повечето своя част в България. Но аз никога не забравям откъде съм, къде съм роден и къде съм моите корени, а те са в Бесарабия. Изключително съм благодарен, че съм тук и отделни думи искам да благодаря на всички мои приятели, които ги виждам тук, но няма да ги изброявам по име, но те са много. Благодаря ви още веднъж, благодаря на Асоциация на българите в Украина, благодаря на всички мои сънародници, благодаря на всички нас.